Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Вчера Социалната комисия в Народното събрание отхвърли предложението на политическа партия Атака за пълна отмяна на закона за социалните услуги. Въпреки протестите през сградата на парламента и подкрепата, която получиха от множеството граждани и организации, националистите не получиха такава от останалите политически сили в комисията. Това, уважаеми зрители, ще бъде и основната тема на днешното издание на Добро утро, българи. Както в първата, така и във втората част на предаването ще разгледаме различни акценти от провелия се вчера както протест, така и провелото се заседание в Комисията по социални въпроси. Днешното издание на Добро утро, българи, гост минутите след 8 и 10. Очакваме Иван Вълков, той е юрист, баща на 4 деца и е от Сдружение родители Обединени за децата. Тема на разговор ще бъде именно вчерашната дискусия, която се проведе по време на комисията, която заседаваше по въпросите относно закона за социалните услуги. Защо го наричаме антисемейен и защо се стигна до това, така или иначе, закона да бъде прият в комисия. По-късно в минутите след 8:30 очакваме Милко Божанков от Сдружение Брод. С него ще обсъдиме защо родителите продължават да протестират срещу новия закон за социалните услуги. Също така ще се включим на живо и от протеста, който днес отново излиза пред Народното събрание в минутите след 8:30. На живо очакваме да включим Христо Лавчев, член на Сдружение Когито. Пишете ни винаги на sutrin@alfatv.bg. Винаги може да ни намерите и във Facebook. Там страницата ни се казва Добро утро, българи. Увеличаването на военната активност и честите учения на силите на НАТО в Балтийските страни, Черно и Балтийско море, показват целенасочена подготовка на Съюза за мащабен военен конфликт. Това заяви началникът на Генералния щаб на военните на въоръжените сили на Русия, Валерий Герасимов, съобщават от РТ. В Балтийските страни и Полша, във водите на Черно и Балтийско море, военната активност се засилва, интензитивността на военните учения на блок се увеличава. Техните сценарии сочат целенасочената подготовка на НАТО за въвеждане на сили в мащабен военен конфликт. Той обясни, че от 2016 година държавите на Алианса увеличават разходите за отбрана с 130 милиарда долара и планира да увеличат военните разходи с още 400 милиарда долара до 2024 година. Освен това, Герасимов допълни, че НАТО реши да милитаризира космоса. Както отбелязват в Генералния щаб, Западът в същото време продължава да представя Русия като заплаха за мира. Всяка стъпка на Русия в областта на осигуряване на нейната военна сигурност, всяко планиране и прозрачно събитие за изграждане на армия и флот, всяко учение е ясно представена от западните пропагандисти и фалшиви медии като заплаха за мира, подчертава Герасимов. Той също така изрази загриженост, че подобна позиция ще увеличи напрежението по линията на контакта между Русия и НАТО и призова за подновяване на сътрудничеството, за да се избегнат опасни инциденти във военната сфера. Русия, уважаеми зрители, ще бъде принудена да нанесе превантивен удар по НАТО, ако започне локален конфликт в Европа, в хода на който не се успее да се сдържат превъзхождащите сили с помощта на обикновено оръжие. Това коментира пред журналисти капитан трети ранг от запаса Дмитрий Литовкин, коментирайки заявлението на главата на Генералния щаб на руската армия Валерий Герасимов за подготовката на НАТО за война край руските граници. По неговите думи, военният конфликт може да започне заради някакво локално стълкновение на границите, който да прерасне в истински ядрен конфликт. Във военната доктрина на Русия е написано, че Москва не е в състояние да сдържа такива военни блокове като НАТО с обикновено въоръжение, заяви експерта пред руското издание. Затова Русия запазва правото си да нанесе превантивен ядрен удар. Поясни той, под думите му, Генералният щаб на въоръжените сили на Руската федерация е орган, който се занимава с стратегически прогнози, лежащи в основата на доктрината на поведението на държавите. Със своите думи, главата на Генералния щаб Валерий Герасимов показа, че неговото ведомство възприема адекватно ситуацията, която се образува около границите на Русия, допълни още експертът. Терористи от Исламска държава възнамеряват да се укрепят в северен Афганистан.
Целта им е да подготвят нападение срещу Централна Азия през Таджикистан и Туркменистан. Това заяви секретарят на съвета за сигурност на Руската федерация Николай Патрушев, цитиран от телевизия Звезда. Патрушев направи заявлението си на многостранната среща на секретарите на съветите за сигурност и съветниците по въпросите за националната сигурност, посветена на проблемите в Афганистан. Той добави, че в северен Афганистан вече са разположени повече от 2000 терористи. Крайната цел на екстремистите, по думите на Патрушев, е създаването на така наречен Велик Хорасан, включващ териториите на Афганистан и страните от Централна Азия. Припомняме, че Велик Хорасан е историческа област на Иран, част от империята на Сасанидите. Секретарят на съвета за сигурност на Руската федерация Николай Патрушев също така добави, че сред приоритетните цели на терористите, съгласно наличните данни, могат да станат обекти от ключовата инфраструктура, а също така силовите ведомства и дипломатическите представителства, както и чуждестранни граждани. Главният редактор на Международната информационна агенция Русия днес и телевизионния канал Russia Today Маргарита Симонян коментира с ирония призива на аналитичния център Европейски ценности на някои руски медии да се отказва акредитация. Това съобщава РИА Новости. В началото на месец декември тази организация публикува свой доклад, в който основно призовава европейските страни да не смятат каналите Спутник и РТ за представители на свободната преса. Представителите на аналитичния център предложиха да отказват достъп до пресконференции на руските медии. Чешката кантора Европейски ценности публикува доклад, в който призовава да се отказват акредитация на медиите Спутник и РТ, защото не сме свободна преса. Кантората получава пари като дарения, включително от Британското външно министерство и от Американското посолство в Прага. Преди 2 години тези хора публикуваха списък с нашите гости в ефир и ги нарекоха полезни идиоти. След публикацията абсолютно нищо не се случи, написа Симеонова в телеграм канала. Аналитичният център Европейски ценности е основан в Чехия през 2005 година. Негови представители твърдят, че целта на тяхната дейност е защита на либералната демокрация. През октомври 2017 година организацията публикува списък с имената на 2327 американски, британски и европейски политици, дипломати и военни, които някога са били гости в ефира на РТ. В списъка са включени дори Доналд Тръмп, Джон Маккейн и Борис Джонсон. В доклада с заглавие «Кремълската платформа за полезни идиоти на Запад» се твърди, че списъкът е съставен за посочване на тези, които предоставят името и авторитета си на канала, който авторите обвиняват в стремеж да подкопаят основите на демокрацията. Драги зрители, Социалната комисия в Народното събрание отхвърли предложението на политическа партия Атака за отмяна на закона за социалните услуги. Въпреки протестите пред сградата на парламента и подкрепата, която получиха от множество граждани и организации, българските националисти не получиха такава от останалите партии в комисията. Така на практика, отлагайки приемането му с 6 месеца, депутатите се съгласиха с неговото приемане. Ние от Атака внесахме проектозакон, с който искаме да отменим закона за социалните услуги. Този закон беше приет март месец тази година, като пакет от закони, които трябваше да бъдат отговор на натрупалото се социално напрежение по повод протестите на майки с деца. Но този закон, използвайки наистина този правилен протест, който между другото беше обруган от представители от МФСБ, не е между другото доста съществена подробност за това, беше, така да използваме този термин, подтикната и такива постановки в този закон, които са неприемли за нас. Какво имаме предвид? Изхождайки, че в преамбюла на нашата конституция, по която функционира нашата държава, в преамбюла е записано, че България е социална държава. В член 51, алинея 1 е записано, че в конституцията е записано, че има социално подпомагане. И когато се зачетахме внимателно в този закон, какво открихме? Всъщност, изводите, които се появяват в нас, които си даваме сметка, а именно, че
С този закон всъщност държавата се дистанцира от социалната сфера. Тук се вкарват термини, които са абсолютно неприемливи за нас. Термини като публично-частно партньорство, частна инициатива, социалния сектор. Всъщност този закон превръща социалната сфера в България в поредната частна, поредната сфера, в която върлува частния интерес. Имаме частни университети, имаме частни болници, имаме частни училища и сега ще имаме частни социални услуги. И самият термин социална услуга би трябвало да е социална грижа, социално подпомагане, както е записано в Конституцията. Сега вече ще имаме социални услуги. Услуги, които държавата дава огромни средства, милиони, на частни фирми, които да обслужват социално българските граждани. Естествено, че частната фирма ще иска да има печалба. Каква ще е тая печалба? Какъв ще е маргина на тая печалба? Не е гарантирано. За нас, от Атака, пак казвам, това е недопустимо. Сега, тези неща, че оценката за въздействието на този закон е писана в частна лаборатория към Нов български университет, отново показва, че частната инициатива и в този закон е силно застъпена. Естествено, че ние подкрепяме да има структури, които действат на частни начала, но ако са частно финансиране, а не финансиране от държавата. Не знам дали са тук представители на различни организации, техни, чува се и митинга, който тече цял ден навън пред Народното събрание. Те са ни предоставили на вниманието, ако са тук, надявам се да ги споменат тези неща. 29 точки в този закон, членове и алинеи, които са неприемливи. И защо предлагаме отмяната на този закон? Защото смятаме, че този закон не може да бъде поправен. Този закон така е написан, че просто трябва да бъде отменен и направен наново. Сега прегледах всички становища, които са получени относно този закон. Естествено, има две становища, които системата ни убива, общност, мостове. Също така, множество становища, които са на фондации, които така или иначе сега осъществяват социални услуги, на частни начала, може би, но не подпомагани от държавата. И така силно впечатление ми направи Сдружение Аутизъм Днес, което в заключение на противното на нашия закон становище казва: сериозно сме обезпокоени с посочените мотиви. На първо място безпокойство така. Следващото сдружение, пак същия текст: сериозно сме обезпокоени от законопроект, изброяваме. Тези становища против нашия законопроект за отмяна са писани копи-пейст. Копи-пейст, прегледайте си, надявам се да са в тези папки и да ги видите. За нас обаче от Атака има значение становището на Светия Синод на Българската православна църква, който с тревога констатира, че така наречените нови семейни политики, в основата на което е разбирането за детето като субект на самостоятелни юридически права и за родителство като социална роля, вече са придобили законов израз, който има противоконституционен характер. Българската православна църква е била, е и ще бъде пазителка на вечните светини на нашия народ и вяра, сред които основното място заема християнското семейство. Като духовни архиепископи на българския народ, призоваваме Народното събрание да предприеме действия за отмяната на този закон или основното му преработване след широка обществена дискусия с цел създаване на точна и ясна нормативна уредба за социално подпомагане, съответстваща на духа на Конституцията и законите на националните исторически български традиции и на нашата изконна правоотеческа вяра. Това е становището на Православната църква, което има значение всъщност за нас. Сега тук в залата щях да бъда в качеството на народен представител от 44-то Народно събрание, а не член на Комисията по труда и социалната политика.
беше приготвена точката и не се стигна до нея в последния момент да бъда изваден от тази комисия, за да не защита позицията, която е ясно Атака има много отдавна, и да не гласувам за нашия законопроект на Атака за пълното отмяна на закона за социалните услуги. Моята позиция е известна по закона, тук колегите знаят, още в момента, когато той беше гледан на първо четене, когато Султанка Петрова го представи от името на Министерството, и тогава направих изказване в смисъл, че този законопроект все още тогава в комисията е в най-тежките форми на неолиберализма. Законопроект, който противоречи на основното начало в Конституцията на Република България, че България е социална държава. И тогава особено наблегнах на комерциализацията на тази дейност, на грижите, които трябва да дава обществото, на нуждаещите се, в смисъл, че те се отменят и се въвежда търговския принцип. Тогава и после говорих много време за това, че тук има различни небиота. Едни са абсолютно съзнателно в полза на общественото благо, тук дошли, защитават тези, които са абсолютно правилни, честни, истински, отговорни, и други НПО-та, които стоят като пресове около касапница и чакат груби изчисления и дни 50 милиона лева. Господин Шопов, ще ви моля, първо малко да се отдалечите от микрофона, за да не се получава този неприятен шум. И второ, ще ви моля за по-приличен тон на заседанието на комисията. Господин председател, от вас са квалификациите, които аз по народен представител мога да направя. А неприятния, аз виждам тук много становища в подкрепа на това законът да бъде отменен, както ние сме поискали. Но нагласата беше изразена от колегите народни представители до сега да се замаят нещата, така се прави в такива случаи, и да се мине към някакво отлагане на момента, в който законът да влезе в действие. Затова моята процедура е да кратим това заседание и да се съберем отново, да предоставим на групите да вземат, отново да обсъдят въпроса и да вземат ново становище, нова позиция, с която да се съберем до края на седмицата за отмяна на закона. Господин председателю, виждате каква е атмосферата. И затова най-добре е да прекратите заседанието. Ще го прекратите. И да се съберем утре. Колеги, като призовавам парламентарните групи да примислят позициите си. Колеги, моля. Виждате какво е преобладаващото мнение за отмяна на закона. Не дейте си играйте с това закона да бъде отлаган, с което... Колеги, моля ви, подавам на гласуване законопроект за отмяна на закона за социалните услуги, внесен от Десислав Чуколов и група народни представители. Който е съгласен да бъде подкрепен, моля да гласува. Тук има колеги, които са заявили за. Един против. Явно, че има заговор. Гласувайте се действието на закона и ви гарантирам, че след 6 месеца ще го приемете отново. Колеги, моля ви, против. Против? Против първия. Колко? 16 против. Въздържали се? Не се приема. Уважаеми зрители, специалистът по международно право адвокат Владимир Шайтанов подкрепи предложението на партия Атака за пълна отмяна на закона за социалните услуги. Това се случи по време на обсъжданията в социална комисия в Народното събрание. Специалистът по международно право адвокат Владимир Шайтанов коментира приемането на закона за социалните услуги така. Този закон е противоконституционен, защото дава възможност на трети лица да се грижат за българските деца без грижата и отговорността на техните родители. Конституцията на Република България не разрешава и една секунда на родителите да не носят отговорност за своите деца. Законът за социалните услуги противоречи
и на Европейската конвенция за правата на човека, която предвижда в своя член 8 правото на личен и семейен живот. Поради нарушаване на този член от конвенцията, Норвегия е осъждана 5 пъти в Европейския съд за правата на човека. Уважаеми зрители, емоционална бе реакцията на протестиращите пред парламента минути след отхвърлянето на предложението на политическа партия Атака. Някои от тях бяха дори със сълзи на очи. Вижте повече от кадрите на телевизия Алфа. Ако има българи на тази земя, ако има българи на този народ, ей тука, да ги чакаме. Тази нощ тука. Ваше коментар за това. Огромно разочарование за нас. Огромно разочарование за нас е, че се прие отлагане само с 6 месеца. За нас този закон трябваше да бъде изхвърлен като законодателен буклук. Партия Атака предложи това да бъде изхвърлен, отмяната му точно, но те не го приеха това нещо. Съжалявам, че не чуха партия Атака, независимо какви политически мотиви имат или нямат. Гласа на разума трябва да се слуша. Няма значение кой ти го казва, ако е разумен съвет, последвай го. Искаме да кажем, че борбата продължава и че ние не признаваме тези безумни решения на тази комисия. Надяваме се в пленарна зала парламента да гласува по-различно. Мерси. Добре, а вие, вашите протести, както виждам, няма много медии. Ние сме тук почти цял ден. Появяват се от време по една-две телевизии. Да. Вие протестирахте и пред БНТ, доколкото разбрахме, но там не сме ви заснели. Там те ни заснеха. Само те. Ами, щеше да е срамно, ако ти да протестираш пред вратата им и те да не слезат додолу. Но когато на 7 декември тук имаш 1500 човека, тези хора не си направиха труда, пешком можеха да дойдат с камерата да ни отрезат. Да, защо нямаше други медии, освен Алфа? Защото има медийно сътрудничество между НПО-тата на Сорос и различни големи медии. Казва се медийно партньорство и да кажем, че в някои случаи това си е формата на подкуп, с който финансирането на НПО-тата подкупват медиите. Затова ние сме за това да се приеме да няма от 1 януари такъв закон, защото по този начин пари на българския данъкоплатец няма да се дават на НПО-тата и това няма да предизвика изкривяване на медийното пространство. А Деница Сачева излъга в комисията, че Социалното министерство не играе заедно с НПО-та. Ами, обмяната на кадри между Социалното министерство и между Социалното министерство и НПО-тата е толкова силна, че на практика можем да кажем, че има почти 100% усливане между двете. Добре, благодаря ви. След 6 месеца. През това време закона вече е в сила, но е отложен. Той е с отложено влизане. Т.е. през това време той не търпи промени, разбирате ли? Този закон вече, геноцида на българския народ, срещу който се борихме 9 месеца, вече е в сила. Само че след 6 месеца. Това е все едно някой да ви каже, аз няма да те убивам сега, но ще те убия след 6 месеца. 9 месеца протести. Българският родител не беше чут. 9 месеца. Онези там трябва да знаят, че ние сме ги сложили там и ние може да ги свалиме. Оставка, тия са позор. Позор! На кого искате оставката? На Сачева или като цяло на народните представители? Всичките, гласували? Всичките. Който е гласувал за този закон, е гласувал против българския народ. Този закон е противоконституционен. Този закон не трябва изобщо да е в България. Кой продължава да служи на чужди интереси? Кой си позволява да продава децата на България, бъдещето на България? И без това приръста ни е никакъв. Как си позволяват купени и продажни хора, депутати, депутатчета, какви народни представители, ако са народни представители, ще представляват народа? Те не представляват народа. Те представляват неправителствените организации, които им плащат за това. Искате ли да разбрахте? Майките на децата са с увреждания, а Сашева е пешка. Ако не е тая пешка, ще е следващата пешка. Нези там трябва да започнат да работят за народа си. Ако се наложи, ще спира и там, отпред.
ще избия отпред, но няма да позволя това да се случи. Призовавам всички български граждани, всеки, който има желание и който носи сърце в гърдите си, всеки, който има кръв във вените си българска, да се стане до мен, защото аз тази вечер ще бъда там. Няма да се превърна вкъщи. Няма да си тръгна. Няма да си тръгна. И ако тук има 90% са жени, предполагам, че и мъже има някъде. Някъде в България вероятно има мъже. Вероятно има жени, вероятно има хора, които носят сърце в гърдите си, на които им пука за тая родина. 9 месеца протести, за да ни кажат накрая 6 месеца отлагане. Знаете ли какво ни е коствало на всички нас? Хората, които организираме протестите, семействата ни, децата ни, ние се самофинансираме. Всичкото това в името на държавата ни, на бъдещето на България. Сега ние не сме направили нищо. Това е безобразие. Това да не чуеш народа си, това е най-голямата грешка на онези горе. Искам им оставката на всичките, които гласуваха този закон. Всичките не заслужават да бъдат там горе, защото са там горе, за да служат на народа си. Не да служат на парите, които са им заврели във всички дупки. Това е безобразие, мен наистина ми заплача. И това не е само този проблем. Той е пълно с проблеми. Те унищожиха абсолютно всичко. Всичко унищожиха в тази държава. Искам да заявя съвсем отговорно, че народните представители никога не са вникнали в този закон, когато са го гласували. Те изобщо не са знаели какво гласуват. Никой не им е разяснил, никой не се е направил труда да проумее какво всъщност означават отделните алинеи и подзаконни нормативни актове, които са приети като изменения. Те едва сега започват да осъзнават това, което са направили. Едва сега. А законите откровенно са брутално и откровенно са написани от НПО-тата, спуснати са от НПО-тата, платени са от НПО-тата. И това са направили нашите депутати. Какво ви е обяснението, след като политическа партия Атака искаше изцяло да бъде махнат закона, а след като вие смятате, че те все пак осъзнават какво са направили, защо не гласуваха за отмяната, за премахването на закона, за отмяна с 6 месеца? Какво е вашето обяснение за това? Моето обяснение е, че в тази игра всички участват по някакъв начин и всеки в момента се опитва да защити себе си и позицията си пред обществото. Затова се получава тези аномалии. За мен няма друго обяснение. Смятате ли, че за собствена облага? Ами всичко е свързано с някакви интереси. Абсолютно всичко. В тази държава абсолютно всичко е свързано с някакви нечи интереси. Бихте ли искали оставката на Сачева в този случай? Аз искам оставката на не само на Сачева, на цялото правителство. Това правителство просто не изразява волята и интересите на народа. Както виждате, тук днес са дошли не повече от 60 души. Гражданите си преценяват. Техните деца ще взимат. Както и нашите, разбира се. Ние сме преценили. Вижте, истината, че ето, большинството от хората, които не заобикалят, те не са наясно с истинския проблем. Всеки си казва, мен това не ме засяга, а всъщност няма незасегнати. Ако вие може да използвате вашата аудитория, понеже е голяма, да обясните истинския проблем на хората. Ако повече хора, представете си 1 милион хора тук, гласуваните ще бъдат по съвсем различен начин. Значи какво означава социална услуга? Услуга означава плащане. Значи докато има услуга и плащане, значи ние всички сме безсилни, защото ние искаме да се гледаме децата и да получаваме заплати за... Това въпросът не е за услуги, въпросът е за узаконяване на еничерство. Това е елементарно. Сега, това трябва да се осъзнава. Узаконявате еничерство. Това е. Узаконявате еничерство и се опитва да узаконят и продажбата на земята. То оставаме индианци в ничия земя. Това е. Тоест, продават земята, продават децата и утре ние просто сме чужди граждани тук. Ако хората от вашата трибуна успеят да разберат проблема и дойдат тук, имаме шанс тези 6 месеца да решим нещо. Значи тези 6 месеца те са отлагани или за организация, или за подготвка за реална смърт. Няма деца, няма България. Това е. Ако не се бъркам, вие бяхте и в комисията, нали така? Да, бяхме на заседание. 6 месеца отлагане, това има ли това, това гласуваха, значи повечето хора бяха ядосани.
повечето хора, които бяхме вътре, бяха ядосани. И родителски организации, и представителите на Атака, всички бяха много ядосани от това, което се случи, но то беше изглежда планирано преди това. Такова убеждение оставаме и сега притеснението на всички българи е какво ще става с Конституцията при президента. Това е следващия важен момент. В петък призовавам всички, който иска има желание, правиме кръгово хоро тук около парламента. Колко часа? От 6 часа почваме долу на базара, коледния базар, мавзолея. Оттам почваме първо кръгово знаково за България, лъвовете, символиката на България лъва, като държавен символ. След това следващото кръгово е пак знаково паметника Васил Левски, апостола на свободата, и завършваме тук на Цар Освободител пред Народното събрание с народна музика, с движение в кръг и така нататък. Символиката е такава. Българския народ повежда хорото. Ние защитаваме децата. Децата са в центъра на това хоро. Ние ги пазим. Всички бяхме ядосани. Днеска сега трябва много внимателно да се следи какво ще се случва при президентството. Аз бих искал да участвам и утре, ако има възможност. Поне да присъствам, да видя вътре. Ако ми дадат думата, днеска не можах да я взема. Председател ми отказа. Иска да кажа 4 изречения, но така се получи. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, вчера беше съответното и гласуване в Комисията по труда, социалната и демографската политика. Тази комисия е съставена от 22 народни представители към днешна дата, т.е. към 19.12. В този ред на мисли няколко от тях обаче липсваха, отсъстваха в зала. Дори липсваше и един от вносителите на едно от предложенията, което и официално се прие. Както знаете, вчера се прие отлагане с период от 6 месеца на така наречения закон за социалните услуги. Казвам така наречен, защото в формулировката му реално той сам по себе си представлява антисоциален закон. Но вчера в Комисията по труда, социална и демографска политика предложението на политическа партия Атака за отмяна на закона за социалните услуги единствено беше подкрепен от народния представител от партия Атака Павел Шопов. Всички останали гласуваха въздържал се или против. Ето и техните имена. Хасан Адемов, уважаеми зрители, председател на комисията, Весела Лечева, Калин Поповски, Светлана Найденова, Албена Найденова, Александър Сиди, който е вносител на предложението на един от съвносителите на предложението на ВМРО за отлагане на Закона за социалните услуги, който в крайна сметка се и прие, както знаете, отсъстваше по време на работа на комисията. Виолета Желева, Галя Желяскова, Георги Гьоков, Димитър Гечев, Емил Тончев, Ерол Мехмет, Клавдия Григорова Ганчева, Милко Недялков, Михаил Христов, Надя Клисурска-Жекова, Николай Иванов, Николай Сираков. Павел Шопов е единственият народен представител от политическа партия Атака, който гласува за отмяна на закона за социалните услуги. За съжаление, единственият български националист в тази комисия. Ралица Добрева гласува също против, въздържал се предложението на партия Атака. Румен Генов, Юлиан Папашимов и така. Това са хората, голяма част от които отсъстваха или въздържаха се, или гласуваха против предложението на политическа партия Атака. Повече, разбира се, ще говорим и в днешното издание с гости в студиото на Добро утро България. Искам да ви припомня, в минутите след 8:10 студиото очакваме Иван Вълков, той е юрист, баща на 4 деца. Също така е и член на Сдружение Родители Обединени за децата. С него ще поговорим за антисемейния закон за социалните услуги, който, както видяхте, благодарение на хората, които ви показах до този момент, мина през социална комисия в Народното събрание. По-късно студиото на Добро утро България ще бъде и Милко Божаков от Сдружение Брод, тъй като протестите срещу антисемейният закон за социалните услуги, също така е противоконституционен, също редно го казваме, закон продължава. Днес от 8:30 отново ще има протест, където телевизия Алфа отново ще го отрази, така че ще се включим след 8:30 и наживо от протеста. А именно сега, уважаеми зрители, ще продължим с коментар на Милко Божинков, който е един от организаторите на протестите срещу закона за социалните услуги.
Ето и неговите мотиви, защо той излиза месеци наред да протестира срещу този закон. Организираме протести, както казахте, борбата за против антисемейното геноцидно законодателство започна в май месец и няма да спре, докато не се изчистят абсолютно всички недоразумения, внесени, гласувани по търлъци. Независимо от всичките политически игри и машинации, които не ни оставиха, за съжаление, време, в което да отреагираме, днес се надяваме, днес и утре, с 12-часови протести, да накараме най-после народните представители да работят за суверена, за народа си, който всъщност е техен работодател. Малко за закона да разкажете. Защо е толкова притеснителен? Проблема не е само в закона за социалните услуги. Проблема и в закона за крила на детето. Проблема е в семейния кодекс, проблема е в наказателния кодекс. Промените в тези закони са притеснителни, защото първо и основно позволяват да се намесва държавата, и то не самата държава, не правителствени организации с определено финансови интереси в семейството. Поставят всички деца на България в риск, 100% от децата на България са в риск, заради неясните определения и критерии на дете в риск. Проблема е там, че дори и да приемеме, че този закон няма да влезне като действие с пълната му сила и отнемането на деца да стане постоянно и главна цел, това е една машина за страх и натиск, която много добре създадена. Всеки може да бъде шантажиран посредством семейството му. Законът дава пълновластие на неправителствени организации, които имат първо неясни цели, второ ние съмняваме дълбоко в капацитета на служителите им, които ще правят преценки, овластява социални служби с неимоверни права. Просто това е недопустимо в едно общество, което ние се опитваме да изградиме и да живеем спокойно и да има бъдеще за децата ни. Българин се поставя на колена под страх и семейството в България е заплашено с тези закони. Буквално. Какви ще са следващите ви действия в случай, че днес не бъдат предприети някакви по-така решителни мерки? Ще продължи ли тогава протестът утре? И всъщност, ако законът за социалните услуги все пак влезе в сила от 1 януари, какви ще са вашите действия след това? Не само утре. Нали, двата протеста се надявам да свършат работа и в главите на народните представители, които според мен вече страдат от липса на доверие и не могат да се наричат представители на народа. Ако не си свършат работата, протестите не продължат само утре. Протестите ще продължат до края на отстъпчил. От самите действия техни зависи и колко радикални ще бъдат за бъдеще протестите. Аз не се страхувам и съвсем открито мога да кажа, че ако те не започнат да се държат като народни избранници, това, от което уж се притесняват блокирания на митници, на това е само началото. Това ще бъде майчината миловка на народа. За разберете, когато е заплашено семейството, българина се превръща в боец. Няма как да това да остане. Тоест протестите ще продължат до край, стават по-големи, по-бурни, ако щете и използвам възможно най-мекия термин, по-радикални. Добре, а как ще коментирате това, че всъщност единствено и само партия Атака внесе законопроект за отмяна на закона за социалните услуги, докато другите политически сили настояват за отлагането му или някакви допълнения? Как ще коментирате това? Какво ще реши едно отлагане на този закон във времето? Лично ние предполагаме, че от всичките неща, които са внесени, включително и предложението на Атака за пълна отмяна, мисля, че ще бъде уважено това, което върши работа в момента на правителството. Тоест, да бъде отложен закона. Защото самите те признават чрез Томислав Дончев на една пресконференция във Велико Търново, че те още не са готови с поднормативните рамки, с нормативната уредба на този закон. И предполагам, че това отлагане има за цел, освен да твърли прах в очите на хората и да замаже положението, има за цел да им помогне те да се организират по-добре, т.е. да изгладят нещата, които ние може да атакуваме. Самия закон е противоконституционен. Така че би следвало да бъде. Добре, според прессъобщението, протестът на обединение на групите против
антисемейни политики в България. Всъщност, според това прессъобщение, организатори са в този протест, са включени още 11 организации, доколкото разбирам. И всъщност, вие се включвате в не само срещу закона за социалните услуги, но също така и в подкрепа на майките с деца с увреждания, които от известно време протестират срещу Валери Симеонов. Да, вие се включвате срещу това, а също така се включвате в подкрепа и срещу протестите. Всъщност, може би те сега започват тези протести срещу новия министър на труда и социалните услуги Деница Сачева, която според това прессъобщение е дала някакви обещания, които обаче не е спазила. Малко яснота да внесете по този въпрос. Така, протестите се организират от все повече обединени групи и е крайно време българския народ да бъде обединен, да не се дели по абсолютно никакъв принцип. Относно майките от системата ги убива, подкрепяме искането им действително политически карикатури, като Валери Симеонов, който си позволява да нарича българските майки кресливи жени, който си позволява да заплашва протестиращи, като казва дайте ми МВР за 24 часа, аз ще ги оправя. И прочие дървени изказвания, непривични на политика, по-скоро на уличен хулиганин. Няма как да подкрепим такива лица, особено на постзаместник-председател на парламента. Те нямат място в храма на демокрацията, ако приеме, че това отсреща е храма на демокрацията. Те го превръщат в пазар. Така че, всъщност, за Сачева да обясна, Сачева беше помолила министърката да й се даде кредит на доверие, започна с лъжи и мисля, че този кредит на доверие, ако не си изпълнат днес обещанията, ще бъде свален много бързо. Лично против нея, като персона, аз не я познавам, за да мраза човек. Но съм против действията и като в момента като социален министър и преди това като заместник министър в МОН, в Министерство на образованието. Това просто не вярваме, че човек, който има явно идейно участие в написването на тези закони, който стои зад Истанбулската конвенция, ще ни подкрепи. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, нашият екип потърси за мнение Христо Лъвчиев от Сдружение Брод, един от организаторите на протеста срещу закона за социалните услуги. Стотици български родители си взеха отпуска, идват от провинцията, рейсове и автомобили лични, всеки си плаща от джоба. И идваме тук и ще стоим пред парламента, докато не видим, че комисиите на парламента не ни оставят на 1 януари с закон за социални услуги и тези отвратителни антидемократични поправки в 29 други закони, които позволяват абсолютно своеволие на доставчици на социални услуги в нашите семейства, в нашето възпитание на децата, намеса в семействата, възможност за отнемане на деца, произволно отнемане на деца, по анонимни доноси. Ние не искаме да сме доносническа република, не искаме да сме демократична република. Между доносническа и демократична, след първата буква има някои разлики. Това е, което всъщност ние искаме. Не ви ли направи впечатление, че освен партия Атака, никоя друга партия не е внесла законопроект за отмяна? Само партия Атака внесе законопроект за отмяна на закона за социалните услуги. Закон трябва да се отмени. Поправките към другите закони, които идват от допълнителните и заключителните разпоредби на този закон, трябва да се отменят. Нещо повече, което трябва да се направи. Закона за закрила на детето е променян от години по такъв начин, че може да се използва за репресия на българските семейства. И за съжаление това се случва. До тук социалните власти и НПО-та се прицелват, предимно НПО-та от осиновителния сектор, това вече е превърнато в икономика, с ценоразписи, които се слагат на сайтовете на тези НПО-та, с които предлагат деца в чужбина. Ценоразписите са огромни. Тези хора имат право да отнемат дете по изключително произволен начин и го правят предимно в бедни семейства, в семейства в малки грачета и в малки селца в провинцията, защото по такъв начин изглежда са по-безнаказани. За сега не смеят да го правят много-много в София, но вече започнаха и в София. От Министерството на труда и социалните услуги не веднъж са казвали, че всъщност няма причина за притеснения.
спрямо закона за социалните услуги, че всъщност хората са заблудени, хората, които излизат на протестите. Бихте ли напомнили и на нашите зрители, че всъщност с влизането на този закон в сила, само с един анонимен донос може да бъде отнето дете от биологичното му семейство? Не само с един анонимен донос може да бъде отнето. И с административна заповед може да бъде отнето. А административната заповед даже може да се издаде след отнемането, както е практиката в момента. И нещо повече. Поводите и причините за отнемане на дете са толкова широки, че всяко дете може да бъде отнето. Всяко дете, което се е скарало с друго дете, на който родител му се е скарал, че не си пише домашните, защото това е психологически тормоз, което се счита за психологическо насилие. Погледнете закона за домашното насилие. Всяко дете, на което са му казали в 8 часа да си легне в стаята и да заспива, е също тормоз и насилие, за което може да се отнема дете. И това е изключително широко тълкуване на термина насилие, което води до абсолютно безконтролност, което е по-лошо. Този закон за социалните услуги превръща това в икономически изгодна дейност. А ние знаем, че там, където парата играе, нашите бизнесмени не се спират пред нищо, а особено ако са спонсорирани отвън. Добре, ако днес в сряда не се вземат някакви конкретни мерки, конкретни решения, както нали, вече сме съобщили, че днес Комисията по труда и социалната и демографската политика ще разглежда внесените законопроекти, свързани с закон на социалните услуги, който трябва да влезе в сила от 1 януари 2020 година. Ако все пак този закон влезе в сила на 1 януари 2020 година, какви ще са вашите... Значи, тъй като това е икономически изгодна дейност, ако той влезе в сила от 1 януари, няма сила, която да спре отнемането на деца. Може би Сачева може за няколко месеца да ги задържи, защото те са изгладняли и искат да взимат деца, но това няма да успее задълго да ги задържи. Това, което искам да кажа, нали, госпожа Сачева си има политически мотиви, за което ние не сме чак толкова уверени в алтруистичната и същност, но това, което ние смятаме, че тогава протестите ще нараснат десетократно и правителството ще бъде принудено бързо да смъкне знамената. Искам да ви кажа, че в момента блокът на отворено общество в правителството се опитва да погоди и детска градина от 4 годишна възраст, задължителна, което е отново нарушение за нас на Конституцията. И отново този блок ще предизвика протести срещу правителството на Борисов. Не знам господин Борисов защо си причинява това. Но може би зависи от господин Дончев и от социално-образователния сектор в правителството. На днешния протест, всъщност, според прессъобщението на организаторите на протеста, вие излизате не само срещу закона за социалните услуги, но също така и в подкрепа на майките с деца с увреждания. Те, както знаете, от известно време водят протести срещу назначаването на Валери Симеонов за председател на Народното събрание. Също така има претенции и към обещанията на Деница Сачева, новия министър на труда и социалната политика, която е обещала, е дала някакви обещания, но не ги е спазила. Малко повече и за това. Значи, първо тук искам да кажа, че имаше пресконференция на майките на деца с увреждания, където те изясниха, че закон за социалните услуги не е тяхно творение и те не са го искали, за което ги приветстваме. Което означава, че няма проблеми този закон да бъде премахнат и да си остане само закон за социалното подпомагане. И тук стигаме до следното нещо. Имаме закон за личната помощ, закон за социалното подпомагане, закон за социалните услуги, които помагат всичките на децата с увреждания евентуално и накрая да не останат децата с увреждания по средата между три закона без никаква помощ от държавата, както ние смятаме, че реално ще стане. Българската православна църква наскоро излезе със становище, че този закон за социалните услуги наистина е един антибългарски, антисемейен закон. Нещо повече и за това. Ами, само ще кажем, че от известно време виждаме, че Българската православна църква е застанала в защита на своя народ,
намира отново мястото си в обществото като защитник на българското семейство, на ценностите на този народ и приветстваме всяка такава проява на Българската православна църква. Протестите стартират в сряда на 18 декември от 8:30 сутринта, ще продължат до 8, доколкото разбирам, и ще продължат и в четвъртък, в случай, че днес не бъде взето някакво конкретно решение. Дори да бъде взето днеска решение, продължаваме в четвъртък, защото искаме да видим две гласувания в пленарна зала. Искаме да видим президента на време да подпише въпросното решение и то да влезе в сила в Държавен вестник да се публикува до 31 декември. Алтернативата е авансово заплащане на НПО-тата на господин отвъдокеанския човек, милиардер, от българския бюджет за социални услуги в началото на януари. Държавен вестник, така че да си търсят жертвите за социалните услуги в последствие през годината. Ние не искаме това да се случва, това са нашите пари като данъкоплатци. Ние искаме българската държава да гарантира едни добри грижи, социални грижи. Ние не искаме частните доставчици да взимат тази инициатива. Последният ви протест, не този, който предпоследният де-факто, който се проведе преди около 2 седмици, беше международен. Бяха включени и други държави в този протест. Искам да попитам дали има някаква реакция, така по-сериозна реакция от институции, от властта и така нататък. И всъщност... Европейският съд за правата на човека реагира, отхвърли още 2 решения на норвежката организация Барневерн. И се надяваме още някои деца да бъдат върнати от тази гестаповска система към семействата им. Защото нещата започват практически, за първи път са експериментирани в Норвегия тази система. Не, тя не е норвежка. Тя е много добре платена бизнес система. Парите не идват от Норвегия. Те влизат в Норвегия в началото на 90-те години, но сега в момента Норвегия е износителя на тази система. Така че ние много се радваме, когато Европейският съд за правата на човека ясно постановява, че тази система е ялова и че няма да станат нещата. Вие сте внесли, доколкото говорихме в предварителния разговор, само това да обясните, внесли ли сте декларация или някакво ваше становище на депутат? Внесли, има 10 становища внесени, конкретно Български родителски централен комитет Разбуране на София внесе становище по въпроса, Сдружение на учените Когито внесе, Български родители обединени за децата са внесли, Единение за семейството и децата са внесли своето тежко становище, така че множество граждански организации, адвокати, граждани са внесли становищата си по въпроса. За съжаление, нито едно от тях не може да бъде кратко, защото този закон, освен че е за нас антиконституционен, той невероятно неизпипан. Когато трябва да го критикуваш, трябва да го критикуваш отгоре додолу. И последно по случая Атила, момченцето, което е в приемно семейство, еднополова двойка афроамериканци в Норвегия или в Холандия? Афрохоландци. Какво? Има ли някаква реакция вече на нашето външно министерство? Отнеха родителските права през лятото на българския родител без нищо. Няма обвинение за насилие, няма нищо. Разбирате ли ме? Просто то детето било свикнало с Холандия, точка по въпрос. Чакайте. Това е българско дете, по случайност намира се в Холандия, отвлечено е на територията на Холандия. Свикването с Холандия, дали не е всъщност отчуждаване целно постигнато от холандските власти и от социалните служби? Трябва ли да се примиряваме с това? Няма претенции към бащата, освен че не е подписал за български паспорт. Но ако вие и аз знаеме как се получава български паспорт, трябва да отидеш в българско РПУ на МВР, да се покажеш, да се снимаш и ще получиш паспорта. Защо тя ги е страх да докарат Атила в България да си получи паспорта? Една снимка в съответното РПУ и той го получава. Може би ги е страх, че всъщност на територията на България господин Николай Тодоров си има родителските права над собственото си дете. А страхът на холандските власти не бива да е, или на социалните им власти, не бива да е повод за присъда срещу бащата.
Драги зрители на телевизия Алфа, припомням в минутите след 8.05, 8.10, темата за антисоциалният закон, закона за социалните услуги. Ще продължиме. Като студиото очакваме Иван Вълков от Сдружение Род. По-късно студиото ще влезе и Милко Божанков от Сдружение Брод. И като отново ние от сутрешния блок ще отразиме протестите, които ще се проведат и в днешния ден пред Народното събрание. Начало на протестът е 8.30. Преминаваме към още една тема, която сме отделили за днешното издание на Добро утро българи. 19 милиона 406 761 лева е предложената прогнозна сума, отделена за улично метане. Това стане ясно по време на заседание на Комисията по опазване на околната среда, земеделие и горите към Столичния общински съвет, където бе представен доклад относно план-сметка за дейностите по събиране, извозване, обезвреждане в депа или други съоръжения на битови отпадъци за поддържане чистотата на територията на обществено ползване за 2020 година. По време на обсъждането лидерът на политическа партия Атака, общински съветник, Столичен общински съвет и член на ресорната комисия Волен Сидеров попита Йоана Христова, заместник кмет по направление Зелена система, екология и земеопазване, как е изчислена до такава точност въпросната сума. Той отчети напредък по работата на комисията от последното заседание. Сидеров изрази скептичното си мнение относно как предложените суми са изчислени и кой е определил тези цифри. Само първо отчитам напредък от предишното заседание. Има напредък. Улиците вече ще се минат колко? 6 пъти. 6 пъти, да. Плюс 24 пъти на бюз. И то само с 2 милиона е малко отгоре. Сега имам само един въпрос към уважаемите колеги, които представят доклада. За ръчно метене на улици, тротуари, алеи и прочее са предвидени 19 милиона 406 761 лева. И този един лев не мога да представя. Понеже познавам ръчното метане, това са и служителки, знаем от ромски происход, аз с тях много често си говоря, те ме познават. И ако ме питат, добре бе, бате, този един лев, как ще го разпределим между нас? Аз какво да му отговоря? Сега, може да го правите за ирония, за шега това, но всъщност за шегата се крие моят скептичност, че предложените прогнозни суми за отделните пера по чистотата са изчислени както трябва да е точно. Без да знаем кой ги определя, всъщност кой ги продава, това са частните фирми, които стоят за поръчките, ние просто ще трябва или да одобрим една сума, или да не одобрим. И с това предлагам да минем към гласуване, защото очевидно имаме мнение и за, и против, и въздържали се. Ако желаете, можем да ви дадем информация за един лев, за цялата сума. За един лев, Припомняме, че Сидеров от години говори за проблемите, свързани с почистването на улиците в София. Единствен той повдигна въпроса, именно кой чисти София и за колко. И не само като общински съветник и депутат, лидерът на Атака се интересува от проблемите на столицата и е недоволствал от това чистенето на града да се извършва от частни фирми. Драги зрители, ново повишение на цената на водата ще има от новата 2020 година в 24 града в България. Най-скандалният факт е, че в Перник, където има воден режим, вместо цената да бъде намалена, тя ще бъде увеличена. Преди началото на обсъждането на новите скандални цени на водата пред сградата на Комисията за енергийно и водно регулиране, се състоя протест от над 50 души. След края на заседанието пък Ивайло Касчиев от КЕВР заяви пред медиите, че увеличението на цената на водата ще бъде между 1,9%. Това ще бъде гласувано на заседание на комисията на 23 декември. Най-скандален е фактът, че в град Перник има воден режим, но въпреки това цената ще бъде увеличена с 3%. Чуйте абсурдните оправдания на Ивайло Касчиев от Комисията за енергийно и водно регулиране. А вие имате ли право да преразгледате, да се самосезирате? След като виждате какво става в Перник. А казвам в Перник, дружеството в момента има по-високи разходи от това, което е в неговия бизнес план. Да, кажете ми, кой трябва да нямат вода? Кажете ми, кой трябва да покрие тези разходи? Кой трябва да покрие тези разходи? Ние с нашите заплати. Да. Добре, може би трябва да правим всички ние дарения към колко Перник. Колко е хората очакват от Перник, които живеят, предполагам, очакват от вашата уста да чуят колко е предвиденото увеличение на водата за Перник? Предвиденото увеличение ще стане факт следващата седмица. Не мога да ви кажа още, защото се правят допълнителни изчисления. Мисля, че около 3% увеличението. Благодаря. Дали то ще стане факт, зависи от управителя на дружеството. Хората, които нямат вода, вижте им дигнете цената. Така.
Да, цената ще бъде увеличена съобразно одобрения бизнес план. Областният управител Илян Тодоров призова Комисията за енергийно и водно регулиране да си поема отговорността за вдигането на цената на водата в Софийска област. Наредбата за регулиране на цените на водоснабдителните и канализационните услуги изисква бизнес-плана за цените на водата да бъде съгласуван с Асоциацията по ВИК и след това областният управител да участва в общественото обсъждане в КЕВР със становището гласувано на Общото събрание на Асоциацията по ВИК. Такова събрание не е провеждано поради липса на кворум, казва Тодоров. Поради тази причина областният управител не е участвал в общественото обсъждане на КЕВР. КЕВР да си поема отговорността за вдигането на цената на водата в Софийска област и да обясни защо пренебрегна интереса на гражданите на областта. Припомняме, че областният управител атакува вдигането на цените на водата в административния съд веднага след решението на КЕВР. Увеличаването на военната активност и честите учения на силите на НАТО в Балтийските страни, Черно и Балтийско море, показват целенасочена подготовка на Съюза за мащабен военен конфликт. Това, уважаеми зрители, заяви началникът на Генералния щаб на въоръжените сили на Русия Валерий Герасимов, съобщават от РТ. В Балтийските страни и Полша, във водите на Черно и Балтийско море, военната активност се засилва, интензивността на военните учения на блок се увеличава. Техните сценарии сочат за целенасочена подготовка на НАТО за въвеждане на силите си в мащабен военен конфликт. Той обясни, че от 2016 година държавите на Алианса увеличават разходите за отбрана с 130 милиарда долара и планират да увеличат военните разходи с още 400 милиарда долара до 2024 година. Освен това, Герасимов допълни, че НАТО реши да милитаризира космоса. Както отбелязват Генералния щаб, Западът в същото време продължава да представя Русия като заплаха за мира. Всяка стъпка на Русия в областта на осигуряване на нейната военна сигурност, всяко планирано и прозрачно събитие за изграждане на армия и флот, всяко учение е ясно представено от западните пропагандисти и фалшиви медии като заплаха за мира, подчертава Герасимов. Той също изрази загриженост, че подобна позиция ще увеличи напрежението по линията за контакт между Русия и НАТО и призова за подновяване на сътрудничеството, за да се избегнат опасни инциденти във военната сфера. Русия ще бъде принудена да нанесе превантивен ядрен удар по НАТО, ако започне локален конфликт в Европа, в хода на който не се успее да се сдържат превъзхождащите сили с помощта на обикновено оръжие. Това, уважаеми зрители, бе коментар пред журналисти от капитан трети ранг от запаса Дмитрий Литовкин. Коментирайки заявлението на главата на Генералния щаб на руската армия, Валерий Герасимов за подготовка на НАТО за война край руските граници. По думите на Дмитрий Литовкин, военният конфликт може да започне заради някакво локално стълкновение на границите, който да прерасне в истински ядрен конфликт. Във военната доктрина на Русия е написано, че Москва не е в състояние да сдържа такива военни блокове като НАТО с обикновено въоръжение, заяви експертът пред руското издание. Затова Русия запазва правото си да нанесе превантивен ядрен удар, поясни той. По думите му, Генералният щаб на въоръжените сили на Руската федерация е орган, който се занимава с стратегически прогнози, лежащи в основата на доктрините на поведението на държавите. Със своите думи, главата на Генералния щаб Валерий Герасимов показва, че неговото ведомство възприема адекватно ситуацията, която се образува около границите на Русия, допълни експертът. Терористите от Ислямска държава възнамеряват да се укрепят в северен Афганистан. Целта им е да подготвят нападение срещу Централна Азия през Таджикистан и Туркменистан. Това заяви секретарят на Съвета за сигурност на Руската федерация Николай Патрушев, цитиран от телевизия Звезда. Патрушев направи заявлението си на многостранна среща на секретарите на Съветите за сигурност и съветниците по въпросите за националната сигурност, посветена на проблемите в Афганистан. Той добави, че в северен Афганистан вече са разположени повече от 2000 терористи. Крайната цел на екстремистите, по думите на Патрушев, е създаването на така наречен Велик Хорасан, включващ територията на Афганистан и страните от Централна Азия.
Припомняме, че Велик Хорасан е историческа област на Иран, част от империята на Сасанидите. Секретарят на съвета за сигурност на Руската федерация Николай Патрушев също така добави, че сред приоритетните цели на терористите, съгласно наличните данни, могат да станат обекти от ключовата инфраструктура, а също така силови ведомства и дипломатически представителства, както и чуждестранни граждани. Главният редактор на Международна информационна агенция Русия Днес и телевизионен канал Russia Today Маргарита Симонян коментира с ирония призива на аналитичния център европейски ценности на някои руски медии да се отказва акредитация. Това съобщава РИА Новости. В началото на месец декември тази организация публикува доклад, в който основно призвава европейските страни да не смятат каналите Спутник и РТ за представители на свободната преса. Представителите на така нареченият аналитичен център предложиха да се отказва достъп до пресконференции на съответните руски медии. Чешката кантора Европейски ценности публикува доклад, в който призовава да се отказват акредитации на медиите Спутник ЕРТ, защото не сме били свободна преса. Кантората получава пари като дарение, включително от Британското външно министерство, от Американското посолство в Прага също така. Преди две години тези хора публикуваха списък с нашите гости в ефира и ги нарекоха полезни идиоти. След публикацията абсолютно нищо не се случи, написа тя в Телеграм канал. Аналитичният център Европейски ценности основан в Чехия през 2005 година. Неговите представители твърдят, че целта на тяхната дейност е защита на либералната демокрация. През месец октомври 2017 година организацията публикува списък с имената на 2327 американски, британски и европейски политици, дипломати и военни, които някога са били гости в ефира на РТ. В списъка са включени дори Доналд Тръмп, Джон Маккейн и Борис Джонсон. Доклада с заглавие Кремълската платформа за полезни идиоти на Запад се твърди, че списъкът е съставен за посочване на тези, които предоставят името и авторитета си на канала, който авторите обвиняват в стремеж да подкопаят основите на демокрацията. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, връщаме се в минутите на Добро утро България към основната тема за днешното издание на Добро утро България, именно провелата се дискусия, провелия се дебат вчера в комисията по социални въпроси към 44-то Народно събрание. Как премина дебата и защо в крайна сметка се стигна до това Законът за социалните услуги да бъде отложен с 6 месеца, а да не бъде изцяло отменен. Студиото на Добро утро Българи вече е един от хората, които взеха участие в дебата. Също така е един от хората, които месеци наред протестират срещу закона за социалните услуги. Именно Иван Вълков, юрист, баща на 4 деца, също така искам да подчертая, и част и член от Сдружение Родители обединени за децата. Добро утро! Добро утро! Доволни ли сте от това, което се случи вчера по време на комисията? Ами, това беше по-малкото зло, в крайна сметка. Ако не беше отложен съвсем закона, щеше да е катастрофично според мен, но не толкова за народа, колкото за тези, които са приели закона, тези, които продължават да поддържат тази политика. Без да звучи заплашително, мисля, че показа се и с това напрежение, което се създаде по време на самата комисия. Разбира се, имаше и провокации. Но... Провокации от кого? Ами... За съжаление, от двете страни и от страните така на, и от страната на неправителствени организации, на техни представители. За съжаление, имаше така нездържани емоции от страна на, не знам доколко са родителски тези организации всъщност. Подхвърлени някои фрази, които разбуниха духовете много сериозно, и имаше един момент особено на напрежение, в който се засегнаха майките на деца с увреждания по един много неприятен начин. И това за мен е чиста провокация, за да бъдем после обвинявани ние родителите в, да кажем, някакво непочтително уважение, непочтително отношение към такъв сериозен проблем, като инвалидност, като така вродени увреждания и така нататък.
имаше такива моменти. Колеги, нека да заредим само за покритие кадри от самата работа вчера на комисията, за да са запознати нашите зрители с атмосферата. Само за покритие. В този ред на мисли, вие казвате, имаше емоции. Може ли такъв закон, такова законодателство пък да се коментира без емоция? Аз казвам, че имаше емоции, но проблемът беше, че през цялото време така се наблюдаваше сякаш някакъв сценарий. Това ще да ми е един от въпросите към вас. Всъщност, не останахме ли с впечатление, че без значение как ще премине дебата, без значение какво ще каже ето и министърът, какво ще кажете и вие от сдруженията, от родителските организации, от неправителствените организации, така или иначе останахме с впечатление, че сякаш всичко е предварително подготвено? И не мисля, че е за първи път, обаче действително останах с такова впечатление. И не мисля, че само аз, че всичко е било решено предварително. По принцип това не е много очудващо. Не за първи път в нашата политика да се решават така въпросите. До известна степен това не ви ли отчаива, защото в крайна сметка 2 часа и половина, комисия, дебат, дори и вие взехте участие, задавахте няколко въпроса, на които не получихте отговор. Значи най-очудващото, т.е. за някой може да е очудващо, за мен е не толкова, че за съжаление новият министър продължава да повтаря грешките на стария и върти се една плоча, едно и също, че няма проблем, че законът не засяга отношение на родители и деца, че не засяга семейството по никакъв начин, че се лицензират неправителствените организации, които работят в България, и всичко това в разрез с това, което четем в закона. Същото нещо, което, заради което си тръгна министър Петков, го наблюдаваме. Абсолютно същия сценарий. Какво попитахте вчера по време на комисията? Вие задавахте няколко въпроса. Ние от телевизия Алфа ги излучихме, но все пак тези въпроси, които вие ги задавахте, на които аз поне не видях да получавате отговор, нали? Не греша, отговор не получихте. Отговор трудно бих получил, защото ако продължава да се повтаря едно и също, и това е вече един добре заучен прием на управниците, такива едни въпроси, които са с кристална логика, когато гледаме закона и вадим някакви изводи, такива едни въпроси изкарват от коловоза тези, които, нали, имат нещо запланирано, нещо така вече с определен сценарий, и затова предпочитат просто да си премълчат по темата. Какви са въпросите? Какви са въпросите? Точно, защото имахте в рамките на 30 секунди да кажете най-важното, което да се казва. Не казах всичко, има много въпроси, действително. Това пред вас в момента е закона, нали така? Има го и закона тук пред мен и аз мога да покажа огромен обем от работа. Да, искам да покажа само един чернови материал. Това е закона и тук са отбелязани проблемните членове на закона. Ето тук се вижда. Да, да. Проблемните членове на закона. Значи, като тръгнете от първи до 30 и някой член, има само няколко членове, които не са проблемни. Не са проблемни в какъв смисъл. Не са в разрез с съществуващото законодателство. Закона за лицата и семейството, закона за нормативните актове, международни актове, по които България е страна, конституцията на първо място и така нататък. Тоест този закон противоречи на редица други закони. Разбира се. Тогава как един юрист решава кой закон е над другия в ситуацията? Законите не може да са един над друг. Те трябва да не си противоречат при самото им приемане. Да. Това е условието да бъде прият един закон, и за съжаление именно това условие не е спазено в случая. Примерно, вчера казах за пълния разрез с закон за лицата и семейството, член 4, в който се казва, те са няколко члена, в които се говори, че родителите представляват своите деца. До 14 годишна възраст децата не могат да сключат никакви сделки. Те не са дееспособни. Те са правоспособни, но не дееспособни. Има ограничена дееспособност от 14 до 18 годишна възраст. Това означава, че такива едни сделки, като социални услуги, като ползване на социални услуги, които са сделки, защото в закона, мисля, че член 85 пише, че се сключват договори.
при ползване на социални услуги. Това са чисто търговски сделки. Тоест детето ще сключи договор, така ли да разбирам вашите думи? Вижте, договора не е само писмено подписано някакво споразумение, да. Има устни договори. Така че детето може да се обърне и това го пише в член 87. И когато се обръща за подкрепа, той получава услугата информиране и консултиране. Така, 12 годишно дете, реално. Не 12. Говориме за малолетни деца. Говориме за 12 също е малолетно, но говориме за 3, за 4, защото се работи в детски ясли. И в закона е написано директно, че се работи в детски ясли. Детски ясли, училища, детски градини. Едно дете вече получава тая възможност, получава това право, така да се каже, да сключва подобни сделки, което е пълен разрез и с закона за лицата и семейството, където се казва, че няма право за това нещо, и с други закони. Чия дума има по-голяма тежест в този ред на мисли? Думата на детето, думата на социалния работник, на учителка, възпитателка, ако приемеме, че сме в детска градина или в училище. Как сега се изважда конкретният акцент, чисто юридически, да се каже, да, това дете е в риск, поради поставени от него въпрос, да кажем, в ясълта, нали? Той споменава нещо. Значи, тук проблемът идва от там, че се дават някакви права на децата да се обърнат за помощ, да се обърнат за някакъв така наречената подкрепа. Но да се откажат, те нямат право от такава подкрепа. Примерно, при извеждане от семейство, и вчера беше Катерина от Балша, да не говорим само за то. Примерите са много. Особено в чужбина. Тук в България на този момент, слава Богу, са по-малко. Но да извеждаш дете от училище без знанието на неговия родител, или на сила да го извеждаш от вкъщи, или откъдето и да е престъпление по наказателния кодекс. Веднага ви цитирам от Нова телевизия изказване на министър Сачева. Директно заглавието, няма да само по себе си, то е достатъчно. Сачева заяви, закона за социални услуги няма да отнема деца. Но въпреки това, госпожа Сачева подкрепи идеята да бъде отложен с 6 месеца, но тя категорично го, ето, цитирам Нова телевизия, не е някоя малка медийка. Как ще отговорите на министъра на именно за голямо съжаление, отново се потвърждават думите, че заучени фрази се използват като че ли става въпрос за диалог не между така равнопоставени по интелект хора, ами някаква дъвка се хвърля за дъвчене на някакви овце. И те само това очакват, нещо да им бъде подхвърлено и те да си дъвчат. Но сега аз вчера споделих и своето притеснение, че родителите се маргинализират, се профанизират, изкарват се някакви необразовани и така нататък, които не знаят срещу какво точно протестират. Виждаме го това, видяхме го преди с министър Петков, той просто мълчаливо така игнорираше цялата ситуация и говореше едно и също, че проблем няма. В момента продължава малко по друг начин, с едни такива дъвки, и отнемане на деца е уредено в закона за закрила на детето. Обаче противопоставянето между децата и родителите е записано конкретно и ясно тук, члена, който цитирах, първо 87-ми, където дете ще може да се обръща към тези частни доставчици на социални услуги и не само частни, да иска подкрепа, и при това родителите ще бъде уведомяван, нито ще се пита за неговото мнение. Макар че в закона се казва за питане на мнение, но в тази ситуация питане няма да има. Член 8 пък казва, че забранява дискриминация на какъвто и да е признак, включително възрастов, при предоставянето на социални услуги. Това какво означава? Че всички възрасти от самото раждане на детето, то не може да бъде дискриминирано. Тоест, доставчиците на социални услуги казват, че това лице, да кажем, на една годинка, на две годинки, има нужда от социална услуга, и ако родителят откаже, това вече е дискриминация. Да. Значи пълен абсурд. Това е субективна преценка на така наречения частен доставчик на социални услуги, в което може да бъде някое НПО, например, или някоя организация, сдружение. Да. Още повече се е регистрирал реално. Още повече с този материален интерес, който сега така се вкарва при
трансформирането на социалните грижи в социални услуги, което е търговска дейност, което е не случайно и министърката Сачева се изразява с така нашумялото пазар на социални услуги. Обаче, знаете ли каква е санкцията при неизпълнение на едно предписание, задължително предписание, издадено от включително частни доставчици на социални услуги? Да разгледаме хипотезата. Частен участник дава предписание, което трябва да се изпълни на семейството, на родителите, и те не го изпълняват, и те търпят санкция в размер на... В размер на, при първо нарушение, от 2000 до 5000 лева. При второ нарушение, от 5000 до 10 000. Ами ако санкцията, например, защото хората просто живеят по-бедно, и заради именно това не могат да изпълнят. Тук идва въпроса. Ние решаваме социални въпроси, решаваме проблемите на социално слаби, на уязвими групи, с така все красиви думи. Обаче, като има някакво нарушение, примерно до следващия път, да, когато има такъв случай като на Екатерина или на някой друг, значи вече ще има глоби, и то толкова солени и сравними с глоби за тежки престъпления. За кое налага това? Да разбирам правилно. Нека да го обясним, защото вие сте юристи и наистина да. Вашата материя не е за всяко ухо, ако мога така да се изразя. Да дадем един пример. Семейство. Хората живеят бедно, имат детенце, имат материално затруднение, не могат да си позволят да му купуват, както се казва, най-хубавите дрехи, най-скъпото облекло на така нататък. Да. Идва частния изпълнител на социални услуги, или да го наречем даденото НПО, и казва, да, вие не се грижите добре за децата си, трябва да му купите еди какви си дрехи. Вие нямате пари, не му ги купуват, не му ги купувате, и те ви глобяват. За да правилно бъде, ли разбрах? Не, така? За да бъде най-изчистен случая, идва социалният работник и ви дава задължително предписание. Този социален работник, държавен социален работник. Държавен социален работник, обаче като виждаме това прехвърляне на... има един член, в който се казва, че всички услуги предоставени от държава и общини, да, по-конкретно от общините, защото общините те са нямат достатъчни. Пари да предоставят. Те нямат пари. Всички такива услуги могат да бъдат предоставени, т.е. те абдикират от своето задължение да се грижат за населението на България и предоставят тази възможност частни доставчици на социални услуги. Абсолютно за всички социални услуги, за които може да се сетим в този закон и предвидени от тук нататък. Имало 1300 и нещо в момента видове социални услуги. Вчера 1300. Така се похвалиха. Да, и ще стават все повече, защото те могат да си създават нови социални услуги. Но идеята е, че при това прехвърляне не става ясно, още повече, че нямаме разписани до този момент правилник за прилагане на закона, нямаме записани наредби, които трябва да влязат сега следващите месеци. Значи закона влиза, отваря се вратата, а наредби и правилник няма. Първото това е абсурд. Също правен абсурд. Закон за нормативните актове изисква заедно да влизат. Най-късно правилника и наредбите да влизат заедно с закона. Какво ще се случи с държавните случаи? Какво ще се случи с държавните служители? Те ще преминат ли през някакво обучение? Какво ще им бъде казано? Кой ще ги обучи? Кой ще ги финансира? Какво трябва да работят, за да работят именно по този нов закон? Какво е тяхното бъдеще? Държавните служители, да кажем социалните работници, не се вижда някаква промяна, поне не съм изучил до края въпроса. Ще си има социални работници, именно те ще издават, до голяма вероятност, те ще издават тези задължителни предписания. И само да се върна на този момент, защото не го изяснихме. Задължително предписание е, например, за повишаване на родителска компетентност. Може да не си се справя по някакъв начин с отглеждането на децата, в какъв смисъл те идват, преценяват, че обстановката, в която детето израства, с нещо не е, така да кажем, достатъчно добра, не отговаря на някакви техни критерии, те си имат свои критерии. И виждаме абсурдните случаи на Запад, в които бъркат в хладилник, и при нас това ще стане, разбира се, при които има петънцена дрешка или нещо такова, абсурдни са сега на този момент. Но като дойде при нас, вече няма да е абсурдно, ами ще си е реалност. Сега не говоря за такива дребни случаи. Даже да е по-сериозен случай, родителят е по-беден, да кажем. Да. Не се справя толкова добре финансово.
дават му едно предписание, подобри си условията на живот, макар че те могат директно да поискат отнемане на детето, както се случва, да. Извеждане на детето от семейството, защото по някакъв начин са преценили, че средата е рискова. Че нещо на детето не му стига в тази среда. Детето се отделя от родителя, дава се задължително предписание и при неизпълнение на такова задължително предписание почват глоби. Да. Даже да не бъде изведено, започват глоби. Една глоба от 5000 лева ти стига да те захлупи изцяло. Ако нямаш добър доход и така нататък. И защо е този подход? Еми, за да работи този закон. За да има пазар на социални услуги и той да бъде сурово скрепен с ето такива едни глоби и никой да не смее да гъкне. Откъде ще идва финансирането на всички тези организации, които ще предоставят този вид социални услуги над 1300? Те откъде ще имат пари, за да извършват цялата си своя дейност? Защото това нещо се случва с пари и то с много пари. Тук е разковничето. Когато става за много пари, тогава и, за съжаление, виждаме как нашите законодатели се вкопчват в един закон и държат до последно, поне това наблюдаваме, въпреки че се вижда ясното несъгласие на обществото. И при този развой на събитията, обществото остава в каква позиция? Да излиза да протестира ли, което го прави. Да. Как по друг начин да покаже? Мирни протести. Даже за оставка не сме викали, поне 3-4 пъти последните, не сме викали за оставка. Искаме отмяна на закона. Нямаме материален интерес, не искаме пари от държавата. Искаме закона да бъде отменен, защото заплашва семейството. И при това положение управляващите до голяма степен си затварят очите, продължават да въртят тази плоча, че няма проблеми и така нататък. До кой момент ще стигне народа? Аз не искам да влизам в тази подробност, но до някъде ще се стигне. Вчера вечерта нашите кадри, хората, които бяха пред Народното събрание, плакаха, господин Вълков, като разбраха. Смисъл. Може ли да си представяме за какъв смисъл? Ние си го представяме, ние го виждаме, обаче тези хора, които гласуваха вчера в зала, те сякаш не го виждат всичко това. Идва един момент, в който така, няма точката на невъзвръщане. Не знам дали правилно се изразявам. То не е само народа. Има един, който наблюдава и гледа кой докъде ще стигне и за него също има една червена линия, която ако хората минат в своето така безумие, в своето отдалечаване от едни заповеди, просто се казва минати времето, следващи. Добре, господин Вълков, последен въпрос към вас. След броени минути ще продължим и по темата. Колеги, нека да заредиме за смяна на гостите скандал от Германия, който се разрази в детските градини там, от допълнителните материали, които сме подготвили. Имаме 6 месеца. Какво трябва да се направи в тези 6 месеца, ако приемеме, че гласуването сега, нали, това се гласува в крайна сметка, да се отложи закона с 6 месеца. Какво трябва да се случат в тези 6 месеца? Тези 6 месеца трябва да се случи преосмислене от страна на управляващите. Народът направи това, което беше нужно. Народът излезе по улиците. Бяхме не по 50, по 100 човека. Бяхме многохилядни протести. По 3000, по 4, по 5000. Такива протести сме правили. Значи, ако властта си затваря очите за такива протести, ако има медийно затъмнение от страна на медии, като националната медия, като BTV, Нова телевизия, виждаме пълно пренебрежение. Фейсбук включително, цензура. Ако продължава по този начин, аз казах, че народът няма да има избор, освен да иска вече оставката. Аз не бих искал да се стига до там. Не ни е това целта, ние искаме отмяна на закона. Да. Много ви благодаря за разговора, който проведохме. Разбира се, телевизия Алфа ще помага с каквото може, с каквото ни е по силите. Благодаря ви аз. Уважаеми зрители, голям скандал се разрази през последните седмици именно в Германия. Десетки родители са информирали, че от детските градини децата им са подложени на насилие и гавра от страна на съвършено странични мъже. Повече по темата гледайте в следващите минути.
Голям скандал се разрази в Германия. Десетки родители са информирали, че в детските градини децата им са подложени на насилие и гавра от страна на съвършено странични мъже, които идвали в групите да прегръщат децата им. Всичко това, както се изясни, се е правило под егидата на международната програма Original Play, чийто ръководител е американец. Игрите са оказали толкова оригинални в кавички, че сега няколко десетки деца се лекуват от психологически травми, а пет от тях са заявили, че са били изнасилени. Идеята на Original Play е да помогне на децата чрез тактилно общуване с възрастни да се избавят от агресията и да се освободят от гнева. От описанията и фотографиите е видно, че занятията се провеждат на пода, където децата се търкалят и прегръщат с възрастни, предимно мъже. На практика, невербалното общуване се е превърнало в своеобразна програма «Радостта на педофила». Майките и бащите изобщо не са били наясно какво точно представлява тази програма. На всичкото отгоре, оригиналните игри, в кавички, се провеждали в общински детски градини, т.е. там, където има достатъчно високо ниво на доверие. Родителите изобщо не знаели, че докато са на работа, някой опитва децата им. Но от момента, в който децата започнали да разказват на родителите си какво се случва в детската градина, те се обърнали към полицията. Казаха ни, че основател на тази игра е американец, който е дошъл в детската градина да чете лекции на тази тема. Не знаехме, че в градината са дошли 9 възрастни души, които изобщо не познаваме. Американецът, основател на популярната педагогическа методика Original Play, е Фред Доналдсън. Темата е толкова деликатна, че родителите в разговора си с журналисти от предаването «Контрасти» от немската телерадиокомпания ARD не само, че не искат да показват лицата си, но искат, докато разказват, да им бъдат променени гласовете. Възпитателката ги е отвеждала някъде, където тя е играла с други възрастни мъже. И това не е харесало. И на другите деца не им е харесало. А освен това, дъщеря ми показа как главният възпитател я е пипал неприлично и че с другите деца е правил същото. В Берлин такива игри се играят от 2014 година. Идеята е чрез телесен контакт да се разрешават конфликтни ситуации, да се разкрепостяват децата. Първият тревожен сигнал е от миналата година. Обвинение в сексуален тормоз в берлинската евангелистка детска градина в района Кройцберг. Синът ни разказа какво е Original Play. Той ясно ни показа, че това е игра с сексуален и насилствен характер. Става дума за унижение и садизъм. Сега са известни най-малко 5 подобни случая. Експертите остро критикуват такъв педагогически метод. Според мен това е подтикване към посегателства над деца. Когато четях книгата, тръпки ме побивах. Там има редица пасажи, които се четат като инструктаж за педофили. Доналдсън, слушайки такива рецензии за книгата си, просто се изсмива пред репортера. И кой е този експерт? Кажете му името на експерта. Разбира се, инициаторът на тази уникална програма в кавички и досега не е арестуван. Даже дава интервюта наляво и надясно, в които обяснява колко неразкрепостени са тези родители, глупави и невежи, и че не разбират нищо. И снисходително, подхилвайки се, потрива потните си пухкави ръце, уверен в своята безнаказаност. Но кой всъщност е Доналдсън? Той се представя като професор по психология, при това не е бил нито университетски професор, нито психолог. В университета е следвал география, а сега провежда семинари в Африка, има цяла мрежа в Съединените щати, Аржентина, Ливан, Полша и Швеция. Пропускът за детската градина е от 200 до 250 евро. Кратък учебен курс и вече можеш да организираш игри с деца в онези градини, в които се отнася доброжелателно към тази програма. Един от тези семинари за обучение е посетен и от немските журналисти от предаването «Контрасти». Никой не се интересува нито кои са те, нито защо са дошли. Само да си платят курса, са го преминали под фалшиви имена. Трябва ли да казваме какви хора с помощта на такава врътка могат да получат пряк достъп до децата? Това не е шега, това е реална снимка от германска детска градина. Такива снимки са получили родителите. Всичките лица са скрити освен едно – на вашето дете. Защото – закон за защита на личните данни. Възпитателите са се презастраховали. При това положение може да възникне ситуация, при която абсолютно неясно кой
би могъл да опипа децата в детската градина. И това се е случвало. Ето какво разказа за играта с един от стажантите на програмата Original Play майката на едно от момиченцата, ходило в детска градина в Хамбург. Първоначално, когато вземах дъщеря си от градината, тя ми казваше, че я боли интимната зона, че има нещо бодливо там. Тя не искаше да ходи на градина, плачеше всяка сутрин, беше я страх. А след това момиченцето разказало всичко на майка си с такива анатомични подробности, каквито не можем да кажем в ефир. При това родителите се оплакват, че думите им не се приемат на сериозно. Просто никой не ни вярваше. Нито евангелистката църква, нито собствениците на градината, нито администрацията. Мисля, че просто не искат да го вярват. След репортажа на немските журналисти избухва голям скандал. Започват спешно да се забраняват такива игри в германските детски градини. Неизвестно обаче срещу някой да е заведено дело. Самата организация Original Play с международната им мрежа продължава да съществува. Нещо повече, на официалния и сайт всички желаещи са поканени на семинар, който ще се проведе в Полша. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, продължаваме по темата за закона за социалните услуги. Протестите също продължават. Искам да подчертая, че и в момента от преди 5 минути буквално започна протеста пред Народното събрание, където отново родители излизат срещу новия закон за социалните услуги. Аз стоя на Добро утро, българи. В момента е и Милко Божанков от Брод, един от организаторите на протестите точно в София, така, да. И съответно човека, който организира и протеста вчера пред Народното събрание, нали така? Да, заедно с още 11 организации и Христо Вовчиев. И господин Вовчиев, да. Който член на сдружение Когито, който най-вероятно ще включим и на живо след броени минути, стига да осъществим и връзка. Нека да заредим и кадри от протестите, които вчера се подготвиха. Защо, господин Божанков, вчера за пореден ден излязохте и протестирахте пред Народното събрание? Впоследствие искам да спомена, че взехте участие в дебата и в комисията, който се проведе по-късно. Да, то се окаже за пореден, но не за последен. Просто тези протести е нужно да продължат, но специално за вчера. Много странно, при положение, че 9-10 месеца близо не се обръщаш внимание на това проблем и на гражданското недоволство. Говорим дори с протести от 28 септември. Които започнаха от стратегията за детето. Да, които, която стратегия, всички знаем, беше раздробена в доста закони. След това, по воля свише на господин премиера, уж оттеглена. Сега това вчера беше поредното хвърляне на прах в очите. Поредната, мога кажа, чисто измама на опит за измама на хората от народа, че нещо се работи по този въпрос. Всъщност едно отлагане на проблема, което беше постигнато на предварителна договорка, според мен още преди седмица, и цирка в комисията, който се разигра, затова продължават протестите, защото ние имаме точно и ясни искания, ние не искаме отлагане, искаме решаване на проблемите. И тези протести ще продължат, въпреки някои платени клакьори, някои сондьори на правителството и на госпожа Сачева, която, да ви кажа, преди 10-12 дни беше иницииран чрез нейни подставени лица разговор с групите да прекратят протестите, се гласува кредит на доверие и толерантност. От госпожа Сачева? От госпожа Сачева, да, тя излично молеше, чрез подставени слова. Сега разбираме от момента, че госпожа Сачева прави срещи, не да срещна се с синода, с парламентарни групи, с ДПС, дълга среща проведе, да. С останалите групи също, да. Провежда. С вас срещала ли се? Не. А вие бихте ли се срещнали с нея? Да, само че по някои въпроси, които ще доведат до решаване на проблема, не до отлагане на проблема. Тя казва, че е за отлагане на закона, както съответно се случва. Значи, разберете, отлагането на закона не е решаване на проблема. Не е решаване на проблема, това е отлагане на самия проблем. По този проблем трябва да се говори, да се дискутира, но тя иска диалог, но не се иска диалог, като открито се заплашват, вие знаете, родителски, на брифинг в Народното събрание, да. Се заплашват протестиращи родители, че срещу тях ще бъдат взети мерки от прокуратурата и от органи. Това е изказване на госпожа Сачев. Ако чува антиевропейска риторика, какво общо има мотивите това? Мотивите са и антиевропейска риторика и че вие разпространявате страх, омраза и насаждате страхове в българското население. Да. Това е основният мотив, не само от господина. Чухме за себе си всичко, само още не сме били марсианци и поклонници на великото спагетено чудовище. Но, за съжаление, държавната пропаганда, машината за пропаганда, с платени медии, някои, да не ги цитирам, че не заслужават, и това работи така. Само че всичко е записано в закона. Българския
гражданин е достатъчно интелигентен, че след като си прочете законите, направи нужните изводи и обобщения, сам може да разбере. И ако ние разпространяваме фалшиви новини, то той сме ги прочели в Държавен вестник. Тоест държавата разпространява тогава по същата логика фалшиви новини. Само да кажа много важно, щом, за да стане ясно на зрителите. Вижте, самата госпожа Сачева лично като персона, да, като гражданин, нямам нищо против нея, но е много важно да се каже вчерашното изказване, което беше по медиите. Всъщност казва тя, Законът за социалните услуги няма пряко отношение към децата и семейството. Има към хора с увреждания, към възрастни хора и към деца в риск е последното изречение. Да разбира, че децата в риск не са деца, или да разбираме, че госпожа Сачева в изречение от 20 няколко думи лъже. Кое да разбирам? Просто съм объркан. Как да вярвам и да договаряме нещо, въобще да се разговаря с човек? По-рано тази сутрин аз и цитирах госпожа Сачева, отново ще я цитирам, от Нова телевизия, основно нейно изказване, Законът за социалните услуги няма да отнема деца. Цитирам Нова телевизия. Да, Законът за социалните услуги като закон и текст няма физическата възможност. Ще ги отнемат НПО-тата. Нали, тук е права. Един писан текст не може да отнема деца. Но организации с финансов интерес могат да отнемат деца. Добре, искам да ви покажа национална мрежа за децата. Вчера и тук искам да поясня. Вчера вие протестирахте, стигнахте и до БНТ. Защо протестирахте и до БНТ? Ами ще ви отговоря. Телевизия, българската коя... национална да, телевизия. Знам. Обществената да. Медия. Да, точно. Телевизия, която има себе си за официоз, който отдавна в народните очи не е така. Телевизия, която се величае, че има 60 годишна история, те празнуват непрекъснато, не се занимава с основен проблем, който тревожи обществото. Не отразява нито протести, нито искания, нито се интересува. Все едно този проблем, не само за нея, доскоро и за други телевизии, този проблем не съществува. Те си затварят очите пред 5, 6, 8, 10 хиляди човека, затварят си очите пред факелни шествия, блокиране на Орлов мост, блокиране на кръгови движения. За тях това не е новина, за тях не се случва нищо. Всичко е наред, даваме си стари шлагери от 60-те и всичко е... Окей, българите живеят спокойно. Поръчкови телевизии са това, които не отразяват един огромен проблем. Съвсем, ако иска да ме съдят, но за мен е така. Как си обяснявате какво за вас означава медийно партньорство? Предполагам, визирате НМД. Медийно партньорство, защото да, в официалната страница на Национална мрежа за децата, Българската национална телевизия, Нова телевизия, Капитал, Българско национално радио, България нон-ер и други медии... До тук не чух нищо, което да не е финансово зависимо от определени хора. Други медии също така са партньори. На Национална мрежа за децата. Която взима активно участие в изработката на Закона за социалните услуги, която най-вероятно ще бъде финансово облагодетелствана, ако той бъде с сила. Аз и тук говорим за медийно партньорство. Медийно партньорство разбирам следното. Едни организации, взимащи грантове и пари по чужди финансови механизми, ги дават на едни медии, за да пропагандират тяхната идеология. Нали не си мислиме, че това медийно партньорство е направено на добра воля и е безплатно. Дълбоко аз съмнявам. Знам, горе-долу имам представа колко струва един рекламен клип, колко струва една секунда ефирно време, и то в медии, които се водат национални, заради голямата си аудитория. Парите са трудно да си ги представим, ако и кажем на зрителите, най-вероятно няма и да ни повярват. И когато наистина. И да пуснеш на някои от тия медии да се пропагандират приемни семейства, да се пропагандират въобще всичките постулати на Национална мрежа за децата и свързаните с нея още доста НПО-та. Само в НМД може да кажем агенция Анимус, например, която е партньор за Държавна агенция за закрила на детето, Министерството на труда и социалната политика, Агенция за социално подпомагане, и Асоциация родители и така. Много са. И в същото време не се дава думата на ответната страна. Тоест, партньорството стига до там, че за мен е визуализиране на една лъжа. Тоест всичко е наред. Ето, виждате ли, по телевизията, в определени медии се казва, че българският родител живее добре, няма проблем за него с тези идеологии, с тези закони. Ще излезне сега, примерно, господин Еди кой си, да му споменаме името, че да му давам право на отговор. И ще разкаже абсолютно всичко. И той излиза, разказва го украсено. Даже мога ви кажа, че вчерашния репортаж, това държа да го кажа, вчерашният репортаж на BTV, който отрази протеста,
Веднага след това започнаха да дават, което въобще не им прави чест, е долно, жалко и цинично. След комисията започнаха да дават кадри от деца и хора с увреждания, които в един център, сигурно може би единствения център, който изглежда добре. И разбирате ли, опитваха се визуално да убедят... Тоест, те се опитват да манипулират зрителите, да кажат, че вие, родителите, сте срещу децата. Срещу това, вижте колко е хубаво. Да, и това те да бъдат лекувани. По-късно, да, ще се върна на темата да ви обясня точно там как бяхме противопоставени. Сега искам само да кажа точно за въпросния репортаж. Накрая беше дадена една картинка, действително доста, нали, репортаж, доста уреден център беше. Да, може би единствения. Но в същото време, ако искат да са коректни, защо не дадоха децата в клетки, които BBC излъчи? Пак става въпрос за тук, който предизвика международен грандиозен скандал за това как ние държиме децата като в зоопарк, да, същите институции. Ами ми дават една бляскава коледна картинка. Това за мен е честното. Дайте едното добро сторено, но дайте и реалността. Реалността, която е над 90%. Вие се сблъсквате с брутална манипулация, която ние от години наблюдаваме. Почти невъзможно е човек да се пребори с тях. Когато човек е неотстъпчив, има воля и народа прогледне, може да се пребори с всичко. Често във вашите изказвания казвате антисемеен, антидетски, противоконституционен. Да. Еми, не може никой да му убеди, че една намеса в семейството по всякакъв начин, чрез предписване на определени социални услуги, измерване на родителски капацитет, mm-hmm, което аз наричам измерване температурата на чувствата. Вие знаете ли за съществуването на такъв термометр? Температурата на чувствата? Да, това е измерване дали аз ставам за родител или не. Това са такива тестове. Дали едва ли не достатъчно обичам детето си или не. И това го преценява човек с съмнително образование и възможности и с субективна преценка. Това е една от социалните услуги, заложени в ЗСУ. В същото време, в по-важния закон, един от най-важните закони, където съществуват всичките определения на дете, или закона за закрила на детето, който ние ще внесем да се отмени и той, поправките в него, или да се махне въобще тези поправки, 100% от българските деца, знаете, се поставят в риск. И оттам се прехвърлят в бизнес плана на НПО-тата, в закона за социалните услуги. Двата закона са направени така добре да работят заедно, че измъкване за никое българско семейство да няма. Да работят заедно в полза на определени организации, на определени неправителствени организации и заинтересовани, както обича се изразява госпожа министърката, заинтересовани лица. Заинтересовани лица. Заинтересовани. Всеки, който всички, може да вземе едни пари от някъде, е финансово заинтересован, естествен, разбира се. За сметка обаче на деца. Да. И нищо, никой е... не дава ясно кой ще контролира целият процес. Знаете ли, това е отвратителна, ужасна тема, по която разговаряме. Това, не знам, за съжаление, са тия теми съществуват в обществото. Говориме за реално за разбиване на семейства чрез... За решаване на човешки съдби, говорим. Чрез бизнес, да, за човешки съдби. За това, че някой да вземе няколко хиляди лева от някъде. Да. Говориме просто за... Ето не от някъде, всъщност от нашата деца, държава, от нашите данъци, те ще си вземат пари за... Да, НПО-тата казват, че са отделно държавни, неправителствени организации. Всъщност, доста от тях включително не да имат държавно финансиране. Те са неправителствени, обаче държавни. С държавно финансиране. А другите па са неправителствени, обаче от бюджета на Вашингтон точат пари. Примерно, да. И от доста... Британско посолство, Вашингтон и така нататък. Иначе нямат нищо общо с никого, иначе те са с едни идеални прекрасни цели. Разбирам, ако действително това са им целите и има нужда от такива организации, никой не отрича, че има деца в риск. Има нужда от такива организации. Защо не го правят на доброволни начала? Защо не го правят чрез дарения, чрез фондации? Както знаем, има доста такива организации. Америка за България също дарява. Норвежкия фонд също дарява. Америка за България... Да не ви кажам мнението си. Лично за мене, без да ангажирам никого от организацията, това е лично за мене. Да. Америка за България е организация, която би следвало да бъде изхвърлена от държавата заради намесване във вътрешната работа на държавата. Тоест, за шпионаж и за подривни действия. Тя определено спонсорира и действа в сектори, които така манипулират обществото и така правят зависимост в обществото, че, как да ви кажа, точно това е манипулацията и намесване във вътрешната сигурност на държавата.
Безспорно сте прав, господин Божанков. Предлагам да се прехвърлим на живо към протеста, който в момента се провежда пред сградата, пред Народното събрание, където там е нашата колежка Олга Гурска. Разбирам, че с нея и Христо Овчиев, член на Сдружение Когито, също така и член на БРОД. На БРЦК. Нека да се прехвърлим към тях. Здравейте, уважаеми зрители! Отново се намираме пред Народното събрание, където ще продължат протестите срещу закона за социалните услуги. Както знаете, вчера Социалната комисия в Народното събрание отхвърли предложението на политическа партия Атака за отмяна на закона за социалните услуги, въпреки протестите пред сградата на парламента и подкрепата, които получиха от множество граждани, организации и депутатите от Атака, не получиха такава от останалите депутати в самата комисия. Така, на практика, отлагайки този вреден за държавата ни закон за социалните услуги, приемайки отлагането му с 6 месеца, депутатите се съгласиха с неговото приемане. Тук до мен е Христо Лъвчиев от организация БРОД. Отново ще го потърсихме за мнение. Господин Лъвчиев, добро утро. Не, моята организация БРЦК, разбуране на София, но това не пречи всичките родители. Знаеме и искаме абсолютно отмяна на това законодателство и отмяната на ЗСУ трябваше да е първата крачка. Сега, за да не се получи огромния конфуз от 1 януари да започне масово отнемане на деца, за да се правят пари от социални услуги, той се отлага с 6 месеца. Но това отлагане ние още и не го и вярваме, защото сме тук пред парламента в очакване на чудо. Как ще направят първо, за 2 дни първо четене на пленарна зала, после ще направят предложения между първо и второ четене, ще проведат второ четене пленарна зала, защото останаха само и днеска и утре да работят нашите уважаеми депутати в тази сграда, след което ще трябва президента да подпише и някак си да излезе в Държавен вестник, за да не влезе това законодателство в сила от 1 януари. Това ние сме тука и си задаваме въпроса защо госпожа Караянчева тупка топката до последната седмица, след като още преди 2 седмици беше ясно, че правителството отстъпва и ще отложи с вкарването на това нещо. Това е отстъпление, получат така необходимото им, защото те без грантове не защото за това. Но ако се сила от 1 януари и го отменят със задна дата от 15 януари, те ще могат много бързо да наваксат за 2-3 седмици с много грантове, които ще получат за социални услуги, за които ще си търсят жертвите в последствие. Така че ние държиме наистина от 1 януари този закон за социалните услуги да бъде най-малкото отложен. Всъщност ние държиме на законопроекта на Атака да бъде отменен, и то не само той, а допълнителните разпоредби, които идват, с които се променят 29 закона, също да си тръгнат. Вчера госпожа Деница Сачева заяви, че всъщност НПО-тата играят много малка роля в този закон. Те не се казват НПО-тата Сорос, нито грант. За доставчици на социални услуги. Те вече са си построили сините стаи за разпит на български деца. Те вече са си построили центровете за задържане на български деца. Те вече са си квалифицирали един друг, т.е. са си написали дипломи за квалификация един на друг, за да излизат, че са най-компетентните в цялата област. Така че те са готови да усвоят тези пари, а парите са много. Те са близо 200 милиона лева на година. Можем ли да кажем, че става въпрос... За 5 години 1 милиард. Можем ли да кажем, че става въпрос за един наистина мащабен, тежък геополитически проект? Става дума за невероятен бизнес по геополитически проект. От последните 5-6 години наблюдавахме конференции по социален бизнес. Аз се смях, защото се чуда. Това е мъката на хората. Какъв бизнес хора? Оказва се, че те имат бизнес план и от много години насам го пробутват този бизнес план. Можем ли да кажем, че всъщност това решение, което беше взето вчера от комисията, всъщност то е предрешено, че има някакъв заговор срещу народа? За заговор не знам дали можем да говорим, но че беше комично в тази комисия, мога спокойно да го кажа.
дай Боже, някой ден да имаме истински парламент. От тук нататък какви ще са следващите ви стъпки на всичките притеснени родители? На зала, но във всички случаи едно нещо е 100% ясно. Докато цялото това антисемейно законодателство не изчезне от лицето на земята, ние няма да се спрем. Ще протестираме, ще гониме, ще пледираме, ще ходиме по комисии, ще пускаме становища, ще правиме предложения, докато това антисемейно законодателство, вкарано с грантове от чужбина, не си тръгне, няма да се спрем. Най-важното е, както казва госпожа Людмила Дукова, ще разясняваме на хората. Защото когато хората разберат и намразят това законодателство, то е осъдено. И последно, какво бихте казали на всички президенти, освен тези атака, които гласуваха за отлагане на закона за социалните услуги? Не отлагайте днескашните проблеми за утре. Решете ги още днес. Благодаря ви за този разговор. Уважаеми зрители, телевизия Алфа, както винаги ще остане до вас и до протестиращите. Ще ви държим в течение в рамките на целия ден. Протестът ще продължи до 20 часа. Тук пред Народното събрание. Ники, към теб. Благодаря ти, Олга, за включването от площада пред Народното събрание. Студиото сме припълнено с Милко Божанков от БРОД. Имаме няколко минутки, в които искам да обсъдим бъдещите действия в чисто политически парламентарен живот, именно закона, който трябва да живее. Днеска влиза в зала за разглеждане на първо четене. Ако приемем, че бъде отложен, топката преминава към президентът Румен Радев. Не, преминава към предложения между двете четения, да, трябва да има второ четене. Трябва да има корекции, съответно второ четене и така. Съответно трябва президента да разпише указ за приемането на този закон, закона да бъде обнародван в Държавен вестник, да. И след това нещата може би ще се случат с отлагането, не с махането на закона. Или това може ли да се случи в рамките на следващите 24 часа? Силно съмня. Самата процедура технически изисква повече време. Силно се съмнявам, че това беше нарочно, абсолютно всичко беше направено в последните 2-3 дни. Отложено до този момент, да. Той можеше влезе и в предходни заседания на комисията. Можеше, разбира се, този проблем стои от април месец. Ще се обърнете ли към президента, той да не да предприеме действия? Ами аз няколко пъти вече се обръщаме към господин Радев. Господин Радев, призовавам ви да разпишете и да вземете нужното, да направите нужното, за да може след новогодишната ви реч всички се чувстваме спокойни, а не да се предизвикат събития, които не са в интерес на нито на държавата, нито на гражданското общество. Последен въпрос, много кратко. Трябва ли Конституционният съд да се произнесе? Разбира се. Когато който и да е закон, не специално този, който и да е закон, нарушава Конституция, която е изконен и първи закон, да. Трябва да бъде взето решение. Добре. Много ви благодаря за това, че гостувахте в минутите на Добро утро, България. Имате пълната подкрепа на телевизия Алфа. Уважаеми зрители, това бе всичко за днешното издание. Пишете ни винаги на сутрин на alfa.tv.bg. Винаги може да намерите и страницата ни във Facebook. Там сме под името Добро утро, България. От мен и от целият екип. Приятен и успешен ден.